Хора, днес ще игра Roblox на новия си телефон, който е хубав е. Просто нов телефон. Да, нов телефон. Има при мен един приятел. Да, здравейте. И ще играем Roblox. Мотор ще играеш. Да, аз ще играя да ви покажа. Ако знаете една игра на име Toilet Tower Defense, сега ще я видите. Само да зареди. Тази игра. Ето тази. Ако искате да станете с мен приятели в Roblox, ето ми го името. Самия ми скин е... Само да зареди. Четири Robux. Ето, самия ми скин е и такъв. Знам, беден съм малко, ама това е друг въпрос. Така, да продължим. Опа, обърках играта. Това е Bloxfruit. Bloxfruit, не Едно Bloxfruit. също. Не баш едно и също. И сега ще видите играта. Давай. Арде! Почвай. Така. Хора, нищо не сте видяли за сега. Не знам защо ми бъгва. Иначе, Защото е бъгва, давай. Защото като снимам видео ми бъгва. Така, само да ме зареди. Ще биде дъб. Ало. На този... канал. Имаме TikTok канал. Нямам. И казвам, че имаме. Добре, ало. Добър ден. Добър ден, бе. Хора, ще намаля малко звука, защото да не се чува играта. Аз какво се направя? Първо питах. И нищо не научи. Иди да ви кажа нещо. Ние сме научили щак. Магия. Защото сега няма. Да, затова се цъкаме на телефоните. Ние сме двама и още една сутничка, да се така. Докато те се намака, ние сме тук. Да. Аз ще отида в трейдинг плазата. Чакай, вижте ми героите. Този има за секунда, като го мачим 10 000 живот. Този има 4000 за 0,2. Този 9000 за 0,2. И да, вие би трябвало да ги знаете тези герои, защото аз се играта още от началото, когато се създали, ама още трябваше. Не беше баш началото, когато е такова, когато изтеглих Roblox. Не, изтеглих Roblox, не съм играл играта. Един мой приятел, не този, който сега е тук, който моят приятел сега е тук, не ми е казал играта. Един мой приятел, откъде сме се виждали като бебета, малки, на няколко месеца, може да се каже и годинка. И да. Хора, изкарвам от Roblox, много съжалявам. Винаги когато качвам видеа или нещо друго ме изкарва. Хора, простете ми, просто ме изкарва. Искам да направя видео Магия монтажа, над 20 минути или 20. Брат, първо направи по-малко. Към 15? 10. Аз снимам своя YouTube канал, по-точно на родителите ми. Дето приемах участие. Така, зареждаме. Не сме сте чули хора. Спокойно. Гора, влизам в трейдинг флота, чакайте да видя. Опа. Какво правиш? Що толкова стих?
Скоро, sorry, за съжаление, думай.